Водното подово отопление отдавна не е лукс, а ефективно и интелигентно решение за отопление от дома. Повечето хора избират този тип отопление, защото съчетава уют, икономия и решение без видими отоплителни тела. Подовото отопление се състои от система от тръби, вградени в подовата замазка. В тях циркулира топла вода, подгрявана от термопомпа, газов котел или друг източник на енергия. Под всяка система с подово отопление се поставя специална изолационна подложка, която не позволява топлината да се губи надолу. Изолацията е ключова. От нея зависят ефективността за отопление в дългосрочен план. Тя има и допълнително предимство, че е и звукоизолатор. В изолацията се монтират специални тръби, които са изключително гъвкави, устойчиви на температура и налягане, с живот над 50 години. Тъй като топлинната площ е голяма под целия под, системата се нуждае от много по-ниска температура на водата за отопление. Около 30 до 40 градуса. За сравнение, радиаторите често изискват около 55 до 60 градуса. За всеки 1 градус понижение на температурата, отоплителният уред работи по-ефективно. Тази разлика в температурата директно намалява консумацията на енергия, като спестявате над 30% от месечни сметки за отопление. Първоначалната инвестиция за водно-подово отопление е по-висока в сравнение с радиаторите, но в дългосрочен план подовото се изплаща чрез по-ниски сметки и по-висок комфорт. Средно система с подово се изплаща в рамките на 2-3 отоплителни сезона, в зависимост от площта, температурата, която се поддържа в дома, източника на топлина и други. Топлината се излъчва от пода нагоре равномерно, създавайки приятна топлина във всяка точка на дома, без студени зони и без течение. Няма циркулация на прах и алергени, нещо особено важно за хората с дихателни проблеми. Подовото отопление може да се комбинира с различни видове настилки, като теракот, камък, гранитогрес, а също така и естествен паркет, ламинат или SPC. Изборът на подово отопление трябва да се извършва от специализирана фирма, тъй като се изисква прецизно изчисляване на мощността, дължината на тръбите и правилен монтаж. Ако планирате нов дом или ремонт, водното подово отопление е решение за всеки модерен дом, осигурявайки ненадминат комфорт, висока ефективност и здравословна среда. Заявете своята безплатна консултация на generix-gas.com.